да внесем малко яснота за случая от снощи, при който беше извършен въоръжен грабеж на магазин Аванти в София. Както стана ясно, около 19 часа и 15 минути едно лице влиза в магазина Аванти с автомат Калашников, заплашва продавачката с думите: "Ще те убия, това е обир, давай парите", и след отказ от нейна страна да даде парите, я заплашва отново, че ще взриви граната, след което тя вече предава парите. Това лице напуска с автомобил, управляван от друго лице, и се оттеглят от место происшествието. Задържани са двете лица, извършители, които се оказват баща и син, като вече са привлечени като обвиняеми и са задържани за срок от 72 часа. Ще бъде внесена искане за постоянна мерка задържане под стража на 1 януари по случай новата година, да им бъде интересно. За повече подробности от към случая господин Емилов, който е началник на сектор грабежи в Столична дирекция на вътрешните работи. Истински ли са били оръжията и тези двама души или поне единия се е скрил в входа на един близък блок? Да, единият е установен в близък блок, който е и домашния им адрес на двамата. Същия от неизвестно време за да бъде влезено в апартамента и да бъде задържан. Втория, който е и фактически сина, беше задържан на територията на друг квартал на булевард Христо Ботев в град София. Оръжието дали е истинско, камуфлажно? Това е въпрос, който сега първо ще бъде изяснен с назначените експертизи, съответно на иззетите предмети, които много наподобяват автомат Калашников и ръчна граната. Това дали е истински или не, дали са пълно копие на огнестрелно оръжие, това ще бъде изяснено вече в хода на разследването. Наш екип на място е видял, че се вдига едната кола с паяк. Каква е причината? Възможно ли е вътре да има някакви оръжия или пък някакви доказателства от досъдебното производство? Има ли отношение? Колата е иззета и е присъединена към досъдебното производство, защото е използвана за извършването на самото престъпление. Ясно ли е каква е сумата, която успял да вземе сина, доколкото разбирам? И познати ли са тези две лица на полицията? Сумата е около 2200 лева. Едното лице, бащата, не е криминално проявен, а сина има доста така криминални прояви. Самото престъпление в момента е извършено в условието на опасен рецидив. Проявен е за убийство по непредпазливост при телесна повреда, неверни съобщения, закана за убийство, нанасяне на телесна повреда в условията на домашно насилие. Извършителя е осъждан за убийство през 2000 година, което е извършил, лежава 15 години, след което е осъждан още 2 пъти на лишаване от свобода ефективно и реално е излязъл тук преди няма и половин година от затвора. А баща му дал ли е някакво обяснение първоначално след като Не дават обяснение в момента. Защо е решил да се намеси? Не дават в момента никакво обяснение. Появи се информация, че и трети е задържан, така ли е? Не, няма трети задържан. Управителя на магазина каза, че имат камера за видеонаблюдение и ясно ли се вижда цялото нападение и грабежа всъщност? Камерите са иззети също присъединени към досъдебното производство. Там се вижда доста от действията на извършителя на престъплението. Добре, благодарим. Само ако позволите един страничен въпрос. Националната здравноосигурителна каса е отчела регистрирани и хоспитализирани хора, които са се регистрирали в казино. Твърдят, че е ощетена държавата с 7 милиона. По някакъв начин прокуратурата има ли постъпил сигнал към нея, се самосезирали? Вчера се запознахме като всички вас от телевизията с този репортаж и с тази информация. Не е лошо Здравната каса да сезира прокуратурата незабавно за тези действия.
които извършват. Не, може да се самосезираме, но е хубаво подробности да ни дадат, тъй като ставаше въпрос за големи суми и за много хора и с дълъг период от време. Така Само че да уточним, да ви дадат списък на всичките близо Тая 4000 информация, души която- или болниците, които уж са хоспитализирани. всяка информация, която се даде, ще бъде полезна, за да бъде извършена проверка и съответно, ако трябва да се проведе разследване. Аз мога да добавя нещо нали, във връзка с извършеното престъпление и във връзка с коледните празници. Надявам се, че всички знаете, че е издана заповед от директора на СДВР за увеличаване на патрулите в цяла София, нали, което изпомогна и за същото бързо развитие на случая, където взеха участие отдел специализирани полицейски сили, сектор грабежи, СДВР, 6-то районно и допълнително се включиха сили на Главна дирекция жандармерия и Главна дирекция национална полиция. Също така бих искал да един призив към всички граждани във връзка с преминаването от лев в евро, да не носят големи парични суми в тях, особено сега покрай празниците. И ако нещо усетят, че може би са обект или ще бъдат обект на престъпление, да сигнализират по най-бързия начин МВР, за да можем и ние да реагираме своевременно, а към големите търговски обекти да спазват Закон за частната охранителна дейност и своевременни по-бързи инкасиране на финансовите средства, което да е с цел да не се събират достатъчно пари на едно място и да са така примамлив обект за криминалния контингент. Тоест казвате, че колкото повече кеш имаме в себе си сега покрай празниците, толкова повече стимулираме джипсиите и кражбите, Ние алармирате. искахме само да предупредим такива подобни ентусиасти, като това семейство, да не си помислят да извършват такива престъпления, тъй като наказанията са изключително високи за тези престъпления. 10-15 години затвор, а вече хората плащат с карти и в магазините няма такива наличности, големи суми, които да икономически да правят обосновано такова извършване на престъпление. Заради дългия престой в затвора, който ще бъде осигурен от полицията. На колко години са извършителите оказали ли съпротива при задържането? Защото чухме, че има преследване от очевидци. Не може да се каже чак, че имало преследване. Бащата е на 65 години, а сина е на 45 години. Колко време ви отне да ви заубите? По-малко от 3 часа.